Tudo lé. O de Varvara. Varvara, tu queres-me na Varvara? E para os magazines, tu? Mas dê-me da Sifânia. É retribuição. Calma, carteiros no começo do... Ah, tu costas que eu vou ganhar. Carteiros no Carteiros no gnezdo. Е тук много хубаво. Такова с жилетки си боцкаш така в карема сире. И пастичка с лолето. Обаче млечните продукти, като се комбинират с енергийни напитки с кофеина, и става скоро дрислет. Само преди всичко заминава от централната тръба.